За 2 седмици военнослужащите без медицинско образование получиха теоретични знания и практически умения за оказване на адекватна първа помощ на пострадали при критични ситуации в учения, както и в реални бойни действия. Научихме се как да спираме силно кръвотечение. Научихме се как да действаме травма на глава. При пневмоторакс, това е прободна рана в гърдите. Научихме се също битовите обстоятелства, които може да срещнем в всяко едно нещо на улицата или в заведения, задаване с някакви предмети или храна, гълтене на език, както се вика по-старому. И в тези ситуации може да реагираме адекватно. 6 месеца редник Емануил Петров е оператор санитарна рота в силите за специални операции. Участва в медицинското осигуряване на ротата и трябва да бъде обучен да спасява човешки животи на и извън бойното поле. Никога не ми влизат в употреба тези умения, които съм придобил тук, тъй като те са животоспасяващи. Но като за този курс, който минахме в момента, се научихме на много полезни неща. Даже в цивилна обстановка, при ПТП, при други травми, също може да се помага, нали, на главното на бойното поле. Работата ни е свързана с доста рискове, наистина, така и травми. Някой път сме правили дворазови тренировки с месеци. Подготовката наистина е тежка, службата е тежка, но затова и нашето мото е там, къде другите не могат. Защото хората, които искат да служат тук, наистина са мотивирани и ударени на работата си. След 22 години служба в армията, старши сержант Каракашев смята, че базовите медицински знания, които всеки военнослужащ получава в формированията, са кратки и непълни. Затова подобен курс е от особено значение. Курсът е един от, бих казал, даже най-полезният курс, който до сега съм карал. И с удоволствие ще предам знания на моите подчинени, които ще обучавам в бъдеще. 8-те военнослужащи показаха наученото по време на практически изпит във военно-медицинския тренировъчен симулационен център, където извършваха оказване на първа помощ и извличане на ранени по време на бойни действия. Център на обучението да може да извършвате тези животоспасяващи процедури под стрес. И днес го видяхте в демонстрацията, така и в истинската обстановка на бойното поле или при спешни ситуации в цивилния живот. Винаги има напрежение. Вие просто трябва да може да правите тия неща, тези животоспасяващи процедури, независимо от стресовата обстановка, уверено, без колебание. След изпита и получените удостоверения за завършен курс, военнослужащите се връщат в формированията, подготвени за работа във военновременна среда.